съм Мартина Горанова, това е моя канал Мартина Горанова. Днес, както по заглавието пише, ще говорим за най-добрите блогъри за мен. Първи блогър е Аля Ройнова. Аля Ройнова е моя приятелка, ние сме съученички. Тя качва много хубави клипчета, забавна е, красива е. Тя е много добро момиче и също така е забавна. Втория блогър е Деница Христова. Деница Христова е блогър, много добър, говори за Сойлуна и за тези. И Сойлуна прави награди, някой може да я познава. Каналът е много готин. Аз съм се абонирала за нея. Така, следващия блогър е Петю. Петю значи... Петю, не видя, може да сега да не го познаете, но като чуете Прякор Стан. И каналът му се казва Instant. Ако някой иска да го потърси, пише Instant на английски. Ако не знаете как да го напишете, ето това листче съм го написала. Ако искате да му видите канала. Следващия е Стефи. Следващата е Стефи. Стефи е много добър блогър. Тя е гаджена на Станът. Те правят заедно клипчета. Примерно, сега някой може да е забрал блогъра. Ето така изглежда. Стефи прави клипчета с Гери, с Стан. Гери, по-нататък ще ви кажа нейният канал. Така, следващия блогър е Емил Конрад. Емил Конрад е много добър влогър. Той е известен, някой трябва да го познавате с силвето, кифлата у нас, къде си слага жълта блуза на главата и това е косата на него. Така, следващия влогър е Барт Бакър. Барт Бакър прави пародии на клипчета. Ще ви пусна сега от моя телефон. Аз го скрих много лошо моя телефон. Вижте. Но ще работите, но го правят скоро. Така, ще ви пусна някоя негова пародия, само да се досетите. Момент, ето да... Ще пусна най-новата му пародия. Сега ще видим. Среща се. Това му е пародията. Малко глупости му. Ето, Ариана Гранде. Ето му и пародиите всичките. Момент, ето. Пародии. Ето. Вижте, има Гери Никол пародии. Има на Тейлор Свифт. На абсолютно всички. На Меган Трейлър. Много. Следващият блогър е Боряна Стефанова. Тя е много добър блогър. Прави клипчета за прически, за грим, за дрехи, как да се обличаш. Много неща е тя.
Следващият е Rose Games BG. Rose Games няма как да ви го... не знам как се казваше Rose, забравя. Но така му се казва канала Rose Games BG. Ето тук в YouTube сега ще ви намеря блогъра. Момент. Не го намирам. Чакай. Значи, след време... Абе, няма нищо, няма го. Пишете Rose Games BG. Иска да й пусна един много смешен клип на него, но явно не го намирам. Съжалявам. Другите... Martina.com е следващата блогърка, така се казва каналът, но се казва Мартина. Martina.com. Тя има само един клип и той готи на нейната котенце как пие от чешмата вода. Затова се абонирах за нея. Следващата е Благо Иванов. Това е момиче Благо Иванов, просто така се казва баща и Благо Иванов и тя от името му просто. Моята приятелка Ради, ние сме приятелки. Моята приятелка Ради е много добра, симпатична, красива е и е умна, интелигентна е. Следващият блогър е София Грейк. Тя е певица, пее много хубаво и е умна. Аз не я познавам. Следващият блогър е Карл Севилия. Карл Севилия, ако сте гледали Соя Луна, Карл Севилия е Луна, тя е блогърка. И последната е Дав Камера, любимата ми певица и актриса. Тя е блогърка. Това беше моят клип, ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. И това е чао!